Здравейте, скъпи приятели на BIT! Добре дошли в предаването Аз уча английски. Аз съм Николая, днес е вторник и продължаваме с граматиката, която започнахме в вчерашния урок. Скъпи зрители, днес ще ви изясним как се задават въпроси с глаголът to be. Ето ви и нашата графика за главието на, на, на стената to be, глаголът to be, questions. Тоест, днес ще се научим как да задаваме въпроси с глагола to be или съм на български. И сега да преминем към първата графика и да видим за какво става въпрос. Ето я и нея. Сега, първо даваме няколко примери с положителните е, изречения с глагола to be, с които се, зна... се запознахме вече, да ги практикуваме и със същите тези изречения ще се опитаме след това да задаваме въпроси, използвайки същите тези изречения и информацията в тях. И сега да видим. He is my father. Вижте, това, което... Знаем вече, че това, което е обозначено в червенко, то е граматиката за деня. Така че he is my father. Означава той е мой баща. Глаголът to be спрегнат в трето лице, единствено число is. Следващо изречение. You are my best friend. Ти си моят най-добър приятел. You... Are. Ти си моят най-добър приятел. И ето ви и а, трето лице е множествено число. They are good people. Те са добри хора. Така че тук бя, а, видяхме he is, глаголът to be, you are и they are. Сега да видим как да преобразим или да превърнем тези положителни изречения в въпросителни и да видим какво е специфичното при създаването на въпроси в английския. Да видим следващата графика. А, ето я е и нея. Значи, на нея е изписано правилото за това как създаваме въпроси в английският език, което е малко по-различно от това, в българския. Въпросителните изречения в английския се образуват с инверсия. Тоест, глагола излиза в началото на изречението. И за да потвърдим това правило, сега преминаваме към следващата графика, за да видим и примерите за това как да създаваме въпросителни изречения в английски и по-специфично днес с глагола to be. Сега, от положителното изречение He is my father, ще питаме той мой баща ли е? И как става това? Вижте, в червено е граматиката ни. Is". Излиза в началото на изречението, защото използваме така наречената инверсия, за да създадем въпросително изречение в английския. И от He is my father става Is He my father. Вижте, двете, а, важно тук е да запомните, че Глаголът излиза в началото на изречението и се сменят местата с подлога. В положителното изречение имаме he is, а в вече във въпросителното имаме is he. My father. Запомните ли това правило? Няма да имате никакъв проблем с създаването на въпросителни изречения в английски. Как звучи това на български? Той е мой баща. Той, мой баща ли е? Вижте, огромната разлика в словореда, а, в българския словоред и английския словоред. На, вие българския си го знаете, за това запомнете инверсията в английския, как задаваме въпросите. Преминаваме към следващата графика и тук ще имаме вече много упражнения. You are my best Friend. You are, ти си – положително изречение с глаголът to be. Глаголът е на второ място след извърш... извършителят на действието. А когато трябва да зададем въпрос, къде отива глаголът? Излиза отпред на първо място в изречението и става. Are you my best friend? Колкото и да ви звучи в момента различно и нетипично, запомнете го това правило. Друг начин за задаване на въпроси в английският няма. You are my best friend и сменяте местата на подлога и на глагола и става. Are you my best friend? Преминаваме към следващата графика, на която е третата, третия ни пример. They are good people. They are good people. Какво означава това? Те са добри хора. А сега да питаме, те добри хора ли са? На английски ще, ще използваме инверсия и ще заменим местата на подлукът и на сказуемото и става are they. Вижте ги двете изречения. Едно по друго. В началото, във първото положително изречение, позитивното е They are, а след това в въпросителното е Are they. Даже на английски ми изглежда и по-лесен начин за образуване на въпросително изречение, защото просто сменяме местата на тези две части на изречението. They are, are they. И сега преминаваме към следващата графика да видим какво имаме на нея. Ето ви и още един пример с единствено число. Е, а, с първо лице, единствено число. С аз. I am hungry. Аз казвам, аз съм гладна. I am hungry. А как да попитам, аз гладна ли съм? В българското изречение, даже както виждате, съм отива в въпросителното изречение, отива на края на изречението. Аз гладна ли съм? А в английски, скъпи зрители, глаголът излиза в началото на изречението. Това е един от най-... всъщност, в първо лице единствено число е най-трудно или най... да кажем.. не нетипично, звучи малко по-различно и обикновенно най-трудно се научаваме, поне на да ми беше най-трудно да го запомня това. Как да направя от изречението I am hungry? M I hungry. Просто звучението на M и I е, е, е малко по-трудно за начинаещите и за това понякога този въпрос е, се е, е, изисква малко повече мислене за да го създадем. Но ако, ако го практикувате, достатъчно в къщи, за да попитате аз гладна ли съм? Аз добре ли съм? Аз готова ли съм? Аз съм млад ли съм? Нали? Всички въпроси, които са свързани с, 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 които в които използваме глаголът съм. В единствено число в първо лице за аз Uh, Повтаряйте го uh, доста пъти, за да запомните просто произношението. m, -I, m, -I, m -I", дали? От I -M става MI Hungry. MI Ready. И преминаваме с, към следващата графика да я видим и а, нея. Сега да видим в цялото единствено число как се създават как се създава а, въпрос с глаголът to be. И това е положителен въпрос. I am ready. Първо лице е единствено число. Am I ready? Сменяме местата на подлог изказуемо. След това. You are ready. Ти готов ли си? Готова ли си? А ти си готова? Положително изречение. Даваме първо положителното изречение, за да видите отдолу каква е разликата между положително и въпросително изречение. И става Are You Ready? Следваща графика, моля. She is ready. И вижте сега. Is излиза в началото и става Is She Ready? He is ready и става из, he, ready. Uh, използваме, сменяме местоименията, иначе в края използваме едно и също, за да не се объркате ready. Съм го използвала във всички изречения, означава готов, готова, готови. И питаме в първото изречение. Тя казваме първо тя е готова. И след това питаме is, she ready. Тя готова ли е? След това имаме he is ready и питаме is he ready? Не забравяйте, глагола отива при въпросителното изречение в началото на изречението. И последният пример от единствено число имаме it is ready, готово е, готова е. И въпрос. Is it ready? Is it ready? Не забравяйте всяко, всяка частица в изречението. Тук трябва да на определено место. It is ready. Сменяме местата и се получава Is it ready? Повтарям го това последното, защото малко това it is а звученето е почти едно и също и ам, трябва малко повече практика за да научим как да създаваме въпроса с Is it? Is she? Is he? Is it? Това беше единствено число. Сега преминаваме към лесното множествено число, което ние в тази графика тук ам, просто Личните местоимения са сменени, т.е. само те са различни във всичките изречения. Вижте приликите в множествено число. Казваме We are late. We are late. Ние сме, ние, сме, ние закъсняваме. И питаме, И Вие закъснявате ли? Are you late? Слагаме в началото глаголът в изречението. След това You are late. Вие закъснявате. А, и питаме, а вие закъснявате ли? Are you late? И трето лице They are late. И въпросителното е Are they late? Обобщение, обобщението а, как създаваме въпросително изречение в английския? С глаголът to be. Това е единствено число на глагола to be. Изваждаме глаголът в началото на изречението. След него идва подлогът на изречението или този, който извършва действието. И след това вече нареждаме останалите части на изречението. Това си го повтаряйте в къщи за домашно, за да запомните и да започне да ви идва автоматически това изваждане на глагола в началото на изречението, защото видяхме, че в българският по съвсем различен начин се създава въпросително изречение и за да ви стане това навик, трябва повече да повтаряме и ам, да преговаряме. Преминаваме към следваща графика, да видим какво има на нея, как да отговаряме на тези въпроси. Как да отговаряме на въпроса Готова ли съм? Аз готова ли съм да тръгвам за работа? Ето го и е въпросът Am I ready? Но тук вече в, на тази графика, на нас това, което ни е в червено, са отговорите. Тук е важно да знаем как да отговаряме на тези въпроси в английски. В английски има три различни отговора, както и на български. Можем, започваме с най-дългият, който е Yes, I am ready. Той се състои от частичката Yes, твърдителната частичка Yes и цялото положително изречение. Yes, I am ready. След това можем да използваме един по-кратък отговор, на който просто казваме Yes, I am. Да, на български няма как да се преведе това с такъв кратък отговор, но той означава отново Да, готова съм. Да, готов съм. Но в английски имаме и този кратък отговор Yes, I am, в който използваме само действащото лице и след него отива а, основният глагол в изречението Yes, I am, без да слагаме Ready. И последен най-кратък отговор, който можете да дадете е yes, нали? който на български означава да. Значи на един въпрос в английски можем да дадем три различни отговори. отговора. Един най-дълъг, един по-кратък и един най-кратък. Те почти отговарят и на българската, на българската версия с изключение. На, втора, на, втория, на второто изречение или втория отговор, който съм дала на граф, в графиката. Ние в някои случаи само имаме подобно нещо в български. Значи, отговорът Yes, I am е един от, е, е, от най-често употребяваните същност отговори в английски. Аз му казвам почти кратък отговор, нали, който включва частичката Yes, с а, а, личното местоимение или извършителят на действието и, и в случаят глаголът to be. Yes, I am. Да, готова съм. Готов съм. Това е съвсем достатъчен и коректен отговор на въпроса, който сме задали в, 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 отгоре в графикът. Am I ready? Am I ready? Yes. I am ready. Yes, I am. И само yes. Преминаваме към следващата графика. Да видим а, сега как да даваме отрицателен, какъв може да бъде отрицателният отговор. Ти готов ли си? Ти готова ли си? Are you ready? И аз казвам, no. I am not ready. Тук в вече в този случай използваме е, негативното изречение, което вече сме се научили как да го съставяме. No, I am not ready или No, I am not или просто едно No. Какво означават тези три различни отговора? Първият е дългият отговор. Не, не съм готова или не съм готов. Вторият е също като на предишната графика полукраткият отговор, който в този случай, в нашия случай, в не, при негативния отговор, само сме прибавили негативната или отрицателната частичка. I am not. Което е съвсем правилно, граматически, да, да, да дадете такъв отговор на английски. Вместо да давате целият отговор No, I am not ready, казвате No, I am not. Ок? Okay? Um, и последният отговор, това е на български просто едно Не. Готова ли си? Не. Продължаваме следващата графика. Това, беше отрицател... Това бяха отрицателните отговори на един въпрос в английски, в който употребяваме глаголът to be. А сега, скъпи зрители, преминаваме към по-сложните въпроси в английски, които а... също ги имаме и в български. Вижте отдолу какво означава. Uh, отрицателен въпрос, негативен въпрос на последното изречение. Въпрос, в, в който питаме не съм ли подранила, не съм ли гладна, когато започваме с отрица... oh. отрицателната частичка не. Ти не си ли гладен? Ти не си ли изморен? Сега ще се научим как да задаваме тези въпроси в английския. Тя ги наричаме отрицателни въпроси. А, защото са отрицателни? Защото в тях има отрицателна частичка не. А, сега да видим. Ето ви и примера да видим каква е формулата. I am not early. Което означава аз не съм подранил или подранила. I am not early. Това изречение вече на нас ни е познато. Това е негативно изречение с, ам, с глаголът to be. Аз не съм подранила. Така се казва на английски. Early означава рано. И когато кажете I am not early, означава аз не съм подранил, подранила. Как сега да превърнем това изречение в, в отрицателно. Как да кажем, не съм ли подранила? Ами вижте сега формулата. Отпред, както, а, както. Това е едно въпросително изречение. След като е въпросително, логично е отпред то да започне с глаголът. Кой е глаголът в случая? Глаголът е М в случая глаголът to be. И сега, am отива отпред. След него идва подлогът на изречението. И вече тогава, след подлога, слагаме, всъщност, отрицателната частичка, с която отричаме, ам, с която, която, всъщност, превръща този въпрос в отрицателен. И след него, идва останалата част на изречението. Значи, Am I not early? Започваме въпросът с инверсия, което означава, че т.е. използваме инверсия или започваме изречението с глаголът. Обаче, тук глаголът и отрицателната частичка се разделят. Вижте ги как са в първото изречение. Те са едно след друго. Но това е, е но това не е въпросително изречение. Това е просто негативно изречение. Там те стоят едно след друго. Докато в въпросителното негативно изречение те се разделят. Гледайте червен, това, което е написано с червено. Това е много важно да го запомнете. Става am I not early? И сега да продължим с следващите примери и с следващата графика. Как... Тук ще ви обясня с графиките как да образувате негативни въпросителни изречения с глагола to be във всички лица и числа. Започваме естествено с I. I am not. Аз не съм. А за да стане не съм ли става Am I not? Следващото изречение. Следващия пример. Ти не си? Ти не си ли? Следете, ч, а, следете как се разделят. Вижте положителното изречение. You are not. Ти не си. И вече като стане въпрос, сменяме местата и Частичката и глаголът и отрицателната частичка отново се разделят и те са разделени от подлога или извършителят на действието. И става от You are not става Are You Not. Следваща графика. Имаме She is not. Тя не е.

Над. Сменяме, сменяме местата. Така, това са формулките тук. Само за да видите как става, каква е, а, какво е правилото за а, образуване на негативно въпросително изречение. По-нататък ще дадем примери с други думички, защото сега сигурно звучи много объркващо по този начин. Нещо, което искам да запомните е, че в негативното изречение, само, без, което не, е, което не е въпрос, глаголът и негативната частичка стоят е, залепени. Те са едно след друго. Докато въпросителното изречение, там използваме инверсия и глаголът преминава, минава отпред, след него е подлог и тогава идва въпросителна частица. Значи... Те глаголът и частичката, която го отрича, се разделят в въпросителното изречение. Преминаваме към множествено число, да видите как се образува и множествено число, формулата е същата: we are not. И как ще стане, как ще стане въпросително негативно изречение? Използваме инверсия, слагаме глагола в началото. Are, след това имаме подлук. We и след това имаме вече на трето място не, не, отрицателната частичка not. We are not, ние не сме и are we not. Не сме ли ние. You are not, вие не сте. Are you not? Не сте ли вие? They are not are they not. Това not. Ще го чуете, сигурно и като NOT, зависи в коя държава се намирате. Продължаваме с следващата графика. Там може би има вече и примери. А, нещото, което а, не бива никога да изпускаме, да си напомняме, че в английския винаги има кратки форми. Кратките форми на M, i, NOT. Сега ще видите какво значи кратки форми. В случая когато става въпрос за негативно въпросително изречение, кратката форма е тази, която е събрала в едно глаголът с отрицателната частичка. Нямаме единствено кратка форма за първо лице единствено число. Там кратка форма няма. Така че am I not си остава am I not. Не съм ли? Обаче, вижте какво се случва във второ лице единствено число. Are you not? Не си ли? И отдолу се получава uh, aren't you. Това aren't е кратката форма, която се е образувала от глагола и отрицателната частичка след него. Учим ги тези кратки форми, защото те са широко употребни заложени в речта. Are you, aren't you ready? Вместо Are you not ready? Така, че те се използват едновременно, 50 на 50. Еднакво, широко употребявани са и двете форми. И за това ви е също важна тази кратка форма, защото ще я виждате в много места и ще я чувате. Сега, какво се случва? Когато се образува кратката форма, тя минава цялата в началото на изречението. Вижте, are you not? Тук глагола и отрицателната частичка са разделени. А когато имаме кратка форма, която е събрала глагола с отрицателната частичка, продължаваме да използваме правилото инверсия и цялата тази кратка форма преминава в началото на изречението и след това следват подлога и останалата част на изречението. Aren't you? Не си ли? Какво не си? Не си ли гладна? Не си ли жадна? Не си ли изморена? Aren't you? В сравнение с Are you not? Което и да използвате е правилно. Вие избирате кое от тези две да използвате като за начало, ви препоръчвам да си използвате дългите форми, но трябва да знаете и кратките. И ще се запознаваме само с трето лице, единствено числа, защото ни свършва времето. Is she... Ето ви едно негативно изречение. Is she not? Is he not? Is it not? Е дългата форма на това изречение. И имаме глагол в началото, подлог и отрицателна частичка. А ако искаме да стане кратка форма, събираме из глаголът с над заедно и се получава кратката форма, която ще е isn't she, isn't he, isn't it. Как се превежда това? Тя не е ли, той не е ли, то не е ли. Скъпи зрители, това беше всичко от нас за днес. Вие ни пишете на нашата фейсбук страница Аз уча английски или на моят имейл Николая at bitelevision.com Have a beautiful day. Goodbye.